Здравейте, хора! Така, идвай тук с семената, тия пилета няма нас да чакат. Гледай, тия са по-бързо. Добре. Чакай. Чакай, че не взех семената. Взимай ги по-бързо, пилетата са на поне 10 блокчета разстояние. Аз не мога да взимам нещата, бъгнал съм. Проклятие, не мога да взема яйцето, седи върху него. Снимам! И пари, като снимаш. Светна. Беше по-интересно, докато не сетиш. Идваш ли, не те виждам. Умрял ли си? Не. Тогава ела. Чакай. Хайде. Добре, Чакай, взех едно. Вода го. Но трябва, чакай, изчакай ме. Стой там, трябва да чупа вратата. И пилетата са като камилите. Не, чакай, пази се. Няма Пази се. Виж че го. Айде. Спи. Добре, аз ще чупа вратата. Влезе. Влезе. Извинете. Трябва да го оградим с оградка, за да не избяга. Влизай бързо. Така, Аз стигна да донеса още едно. Добре, аз прибирам 5 картофа, които скрих. Ето още едно. Хайде! Аз ще кажа кога да... Що сме загубили другите? Аз ще кажа кога да отваряш вратата. Чули? Добре, не знам. Що си иска било да направиш още едно такова? Здрасти. Влезнаха ли и двете? Да. Така. Чакай, ще ходя да донеса още Аз знам едно. сега какво ще направя. Влизайте, пилци, гледайте, аз имам семена. Аз търся още едно. Илата улица. Не е сложно, от тази страна. Аз вече имам каменни неща. Ние с моите пилета стоим на едно място и там е гледат. Хайде, идвай по-бързо, аз почти съм гладен. Почти съм умрял от глад. Аз няма храна, в честа има. Добре, заръжи, надей да търсиш повече пилци. Готово, пилета са заровени. Какво ще направиш с пилците? Надей да намираш други. Ще ги размножаваме, след което ще ги избиваме. Не. Какво? От пилетата не добиваш нещо, освен яйца. Те къде са? Там са. Не можеш да минеш. Идеята е, че не могат да се прескачат. Не мога да стане човек. Те са направили скоро може... не падна нищо. Ако намерим захар, скоро ще можем да... Знам как се намира захар. Трябва да намерим... Имаме картофи. Да, аз ги щупих от място. Аз трябва Аз ще търся захар, за да направим торта. Ще са важни. За торта ти трябва 2 захарчета, 1 яйце, 3 пшеница. Трябва ни кофе с мляко, а нямаме такава, защото някой я уби. Някой подразбирам теб. Да. Аз ще оглеждам за още неща. Ако намерим овца, вече ще... Не чупи оградките. Не ям. Кой не уби? Нещо. Добре, наядох. Започва се, аз съм далеко вкъщи. Пак лошите неща. Интересно, имате долу? Ние нямаме долу, имаме само горе. Чакай, че ги разминавам. Рипа. Добре, приятел, рипа си. Яка прочи! Ела тук, цвелещо прасе. Ще ти покажа. Ма няма ли да раждат? Не, но рипата явно не ме харесва. Проби ми път. Вече... Супер, проби ми път, сега ще мога да влезна в къщата. И ще съберем библиотеки. Аз съм в съседната къща по прозореца и мога. Здрасти. Аз чупа книги. Тези лоши сели не заслужават да има книжки.
Добре. Аз тук се занимавам с кошки. О, тук имам крафтинг тейбъл. Що не сме го използвали него, ами? Защо не? О, ела ти се размножавай с тея. Да се размножава. Не, ела ги размножи, защото не знам как. Аз знам, трябва да ги фиднеш. Да, ма ето. Не дей! Не знаеш как явно. Добре, аз ще... Не, нали знам. Знам. Насъчи тако... Да, ама аз размножих. Да, обаче едното и двете трябва да ги размножиш и тогава преместваш да нямаш. Да не стане. И двете ги такова хиляди. Осамоти се. Осамоти ги. Ето. Гладен ли си ти? Има сърчица. Но само едната има сърчица. Всичките възможно. Да. Проклете да сте кокошки! Толкова ли сте зли? Ето, погледни какво има в честа. Аз отивам да откривам още семена. Няколко души. Бойо. О, стига, още би крипа. И баяк. О, става ни само да изгледа. Страхотно. Страхотно. Аз отивам да се бия. Добре, елай ме пази гърба, защото аз трябва да добивам глупости. Не, аз ще се бия като мъж. С кирка? Може да пробваш да се биеш с кирка, важно. Моля те, пази ми гърба. Там има крипа, между другото. Къде? Не там, къде си ходиш, ами погледни напред. Някъде там имаш крипа. Биби. Не виждам клипър. Ами огледай се, може да е точно за теб и да чака подходящия момент да атакува. Видях. Да, казах ти. Биби. Скелет! Зомби! Проклето да е. Аз отивам вкъщи. Не да убия зомбите. Той иска мен, не. Убий го. Добре, остави ме сега да довърша нещата. Като ми пазиш гърба, не бягаш на някъде. Аз отивам да се бия. Това е безмислено и тъпо. И сега ще вземе на страхотно. Чакай, че нищо не виждам. Фак, умрях. Още не съм умряла. Добре. Това е скелет. Спасявай се. Аз го убих. Клипър. И умрях. Аз се затворих. О, имам 12 семена. И добре. Паяк. Така. Сега да си намеря някои неща, защото аз си ги загубих. Тук някъде. Трябва да се. Нали, майче няма какво, нали? И то дървен, така че. Не мога да стигне. За втори път го направя. И колко брях. Заради крипър. Да. Тук е да са. Скелет! Бягай, не, там, това е засада. Отваряш. Ще го накараш да влезе вътре. Не дай! Ти крипър, не! Стой надалече от вратата, крипър ще го убие. Стига се вътре. Ще убие. Стой далече от вратата, крипър ще се палте. Ти да не умря. Не, ама главата ми умря. Добре, аз се справя. Извинявай. Извинявай. Седи си какво ще направим. Яйце. Има малко май. Ами аз Не мога да ги взема. А защо не може да са ни отвън? Дай ударът ни малко. сега... Ти къде си бе? Крипът ме идеята беше да го приложим. Да извън къщата. Добре.
умряли? Не. Що ме ти? О, той да ме разби къщата. Не. Реших, че я разказвам. Всъщност да. Мат, скри. Вече има крик. Добре, стига с тази врата, ужасно е. Това скелети, бая, които ме харесват. А те ги случва. Как се правиха, нали? Чакай. Дали скелетите ме харесват? Не, братле, не. Има зомби. Оу. Трябва да се ми благодаря. Аз отивам да се бия с Годеля ръце срещу скелет и кри. Шегувам се скелет и пай. Не дай да ги разширяваш. Не си играй с тях. Не, чакай. Зомби, къде си? Бомби? Бомби, къде? Ето. Забелязвам. Я само да ви нещо. Стига ме е удряло, не, честно. Трябват ми пръчки. Не знам как да си направя. А дали ти знаеш как? Паяците могат да се катерят, забравих го. Стрелват ни от всякъде. Аз имам нужните материали да си направя това. Какво? И това. Кое? О, имаш някакво... Ама си имам светло дърво, защото не ми се... Не е задължително да Добре, нищо. Аз те наблюдавам случайно дали няма някои мобове. О, ето го паяче. Какво? Направих нещо много добро. Примамка за зомбите, защото ще е в пол. О, не, да, бе! Как му... Ох, сори. Как лека? Не, той му удари един палец, аз умрях на така. Имаш ли някакви неща? Не, нищо. Добре, аз... Да ги размножиш. Ден ли е? Да, вече става ден. Обаче аз не мога. Кой ме удря толкова бързо, бе? Гледай това зомби, какво е идиотско. Проклето да е по-малко. Зомбите, ужасно е. Да ме убие. Защо се фаржа? О, не, крипър, извинявай, крипър и зомби ме гониха и сега са пред вратата. Какво си сторил? Спокойно. Не, там има крипър. Да. Жалко. Чао. Чао. Да. Добре. И това беше от нас, хора. Довиждане.